Добре заварили. Слава на Бога, в този летен ден се събра. Много благодарим за времето. Надяваме се, че тези минути ще бъдат хубави и интересни. Благодарим ви за това, че ни уважихте. Ние го приемаме и лично, но също така вярваме, че и словото, каквото и да е словото, добрата хубава книга си струва да бъде уважена. Самия Христос казва пред една група невярващи хора: ако пребъдвате в моето слово, значи действително сте мои ученици и ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни хора. И тъй като ние вярваме, че това е вярна фраза, в нея се съдържа неговото убеждение, че именно последователите на Христос опознават истината. Затова сме благодарни, че имаме възможност да си говорим за хубави книги. И започваме с молитва. И ще се помоля за три неща. От една страна, Божието присъствие да бъде сред нас, защото всичко друго е просто човешко упражнение. От друга страна, Божия глас да говори, а не толкова моя или на Ани. Ние нямаме огромно самочувствие, че сме велики говорители или много мъдри хора. И от трета страна, Словото на Христос, а не тази книга, да се вселява в сърцата ни богато. Това е нашата молитва. Нека да започнем с така, по този начин събитието, ако нямате против. Боже, благодаря ти. Благодаря ти за това, че даваш на твоите синове и дъщери време заедно, за да си говориме тихо, насаме, с приятелска обстановка за нещо, което вярваме, че е ценно. Ти си казал да изграждаме хората да бъдат твои ученици, и това е основният мандат, който си дал на църквата. Благодарим ти, че с тази книга можем да си го припомним, и сега ни помогни в тези минути да се сетим това, което ти си говорил, да го отпразнуваме още един път, да се насърчим един друг взаимно и да гледаме напред как с помощта на материал като тази книга можем да градиме твоето царство по-добре. Молим се в името на Исус Христос. Амин. Аз се казвам Влади Райчинов, издател съм и преводач, и като такъв имам привилегията да бъда на този стол. Не вярвам, че съм нещо, кой знае колко по-голямо от това. Въпреки, че в събитието във Фейсбук бях представен с малко по-големи думи. Предпочитам малкото представяне. До мене пък е Ани Денкова, тя е ръководител на Сдружение Навигатори в България. След малко ще кажем повече и за навигаторите. Но в личен план е добър приятел от повече от 20 на години. Бил съм на нейната сватба. Заедно сме в една и съща църква, в една и съща домашна група. Споделяме изучаване на Библията. Гледаме децата си с едно и също сърце. Изобщо имаме много общи неща, а пък сега тази книга ни обедини като нейното сдружение навигатори и издателство Начало на мъдростта, на което имам привилегията да съм управител, заедно си подадахме ръце. Това е книгата, за която се събираме. Благодарим и на кафе Книжарница, защо не, за домакинството и проявената гостоприемство. Днешният ден е хубав ден и се надявам да бъде хубав и за всяко следващо подобно събитие. Как започна всичко обаче, Ани, от тебе дойде инициативата, така че малко ще те интервюирам напред-назад, ще ти подаваме топката. Ти най-напред прочете книгата на английски, да я покажем, ако искаш и ти я покажи там. Ако щете, вярвайте, нейното издание е много шарено вътре, много е изучавано, много е писано. Кажи как я намери и как те впечатли тази книга. И аз искам да ви благодаря, че сте тук и че можем заедно да си поговорим по тази тема, която на мен ми е много важна и скъпа. И някой ми я подари книгата, може би моят приятел Ралф, който е навигатор с цялото си сърце преди много време. И това може би е била една от първите книги, които съм прочела, която са издавали навигаторите. И аз по принцип така си чета книгите, малко като изучаване, така че тази книга ме привлече с това, че на всяка страница трябваше нещо да си подчертая, и то беше много пряко свързано с съвсем конкретни неща, с хора, въпроси, които имам, нали, не е просто така като хубава мисъл или някаква философска сентенция, ами конкретни
съвсем конкретни неща. Какво се крие зад това заглавие? Down to Earth Discipling. Ученичествуване долу до земята. Да, ние доста дълго се чудихме как да го преведем. Дали да е земно или извънземно. Всъщност, нашия превод ми харесва, защото може би говори за простота и ежедневие, за нещо, което не непременно трябва да правиш точно всеки ден, но можеш да го правиш всеки един ден, ако това е твоето посвещение. Съвсем практично, съвсем близо до всеки човек, какъвто да е той. И не зависи от нашата подготвеност. Всъщност, това е много важно послание, че често си мислим, че ученичеството е за по-подготвени хора. Пастори, богослови или пък най-малкото мисионери. Завършили. Ръкоположени, да, или поне някакви мисионери, някъде изпратени. Докато тази книга го прави много достъпно, земно, близо до хората. И всъщност, да, това може би ме привлече в нея. Навигаторите са сдружение, което много говори за ученичество. Кажи две думи. Спомена, че този митичен Ралф е навигатор. Какво значи това? Ами, всъщност, другото нещо за тази книга, като след толкова много четене и превеждане и работа с нея, тя описва какво е навигатор. Един човек навигатор, като прочетеш книгата, по някакъв начин описва живота на човека навигатор. Да, ма тези хора не се е чели. Още да, кажи с две думи. Така че, когато я прочетете, ще си представите, но да, навигаторите са на движение. От хора, аз много се вълнувам винаги, като трябва да обяснявам за навигаторите, защото нали, за мен това е много целият ми живот, така да се каже. Какво защото навигаторите са... Навигират дълбините и широчините на духовното израстване и духовния живот. Навигаторите всъщност се дават движение на хора, които посвещават себе си и времето си на това да помагат на други да растат във вярата си. На духовното изграждане, на утвърждаването на хората във вярата. И това не е нещо, което може да се направи с много конкретни програми, семинари и други такива дейности, ами си е начин на живот и за всеки посветен навигатор това е нещото, което усещат в сърцето си като призив от Бога. Сдружението почва покрай асоциацията на Били Греъм с нейните походи за благовестие, но част от нея осъзнава, че трябва нещо повече, не просто да се говори на стадиони пред хората, а да бъдат изграждани във вярата. Да, ами всъщност навигаторите започват още преди това, някъде през 30-те години на миналия век, когато Доусън Тротман, основателя на навигаторите, всъщност така, чува този призив от Бог, да помага на други хора да се изграждат и те започват да развиват някакви материали, да организират малки групи, работят доста по корабите през Втората световна война. Но когато вече имат някаква слава на хора, които се занимават с такава духовна дейност, помагаща на хората след тяхната стъпка на вяра, тогава Били Греъм в един момент се обръща към тях, той пък разпознавайки нуждата от някой да се погрижи за целия урожай, който те събират на тяхните евангелизационни събития. И тогава той се обръща към Доусън Тротман да го моли за помощ. Да. А в България? А в България има навигатори много отдавна. Ето две книги, които сигурно познавате. Те са писани от навигатори, превеждани от издателство Нов човек още 90-те години, даже май даже преди. Може би и преди това, още, да. Преди да падне комунизъм. Да. Наистина присъствие на навигатори е имало тук през 80-те години. Още познаваме хора, които са живяли тук години наред. Все още има една такава двойка навигатори, Бил и Лиса Кларк, които са в Благоевград. Те са тук от може би 91-2 година и все още са посветени на тяхното служение сред хората в Благоевград. Първо са живели в София и това всъщност може би е един от
да не го наречем признаци, но характеристиките на навигаторите, че работата е много дългосрочна и обикновено, когато се посветиш на това нещо, то да. Продължава дълго. Та така... След течение на времето още една книга издадоха навигаторите, заедно с нов човек. Аз имах привилегията да съм редактор тогава на Тимоти Келър. Една от не от най-известните му книги, обаче много хубава за работната етика и смисъла от труда. Да, много, това беше много ценна книга, която аз не бях чела преди да се превежда. И този превод беше иницииран всъщност от Ралф, който се занимава с бизнес. Той е бизнесмен. Но неговото сърце гори за това да помага на хората християни, хем да правят добър бизнес, който е икономически процъфтяващ, но изцяло с принципите на Божието царство, а не нали, бизнесът е отделно, вярата ни отделно. И всъщност той в партньорство с Анди Неделчев тогава решиха, че тази книга е нужна на българина. Като някаква глътка свеж въздух, защото хората всички работят, т.е. тя не е само за предприемачи, но за всеки, който работи, да. Т.е. за всеки. Много хубаво партньорство тогава между Кайро, центъра, който Анди Неделчев управляваше тогава, не знам дали продължава да действа, преводач Петя Зарева от Петрич, добро издание, препоръчваме ви тая книга, не знам дали я имате тук в книжарницата, потвърдено е, има я. Сега обаче партньорството е между вашето сдружение и едно ново издателство, което съществува от 2 години. Вече имахме привилегията наскоро да им представяме книги. Издателството се казва Начало на мъдростта и целта е да намери своята ниша в издателския живот в България, да публикува литература, която е консервативна, но в същото време на съвременен език, с добро послание, с разбираемо отношение към съвременните и актуални теми. 2 книги вече представяхме в книжарницата тук. Едната се казва Разяснително проповядване, а другата е Общностно поклонение. Ще ги покажем след малко, защото искам в завършък да кажа някои думи и за бъдещия план на издателството. Но нека да преминем към самия автор. Какво знаем за този човек, Скот Мортън? Ти се познаваш с него лично или? Ами, имам чувството, че се познавам лично, но всъщност никога не съм го срещала. Покрай книгата и разговорите ми с него онлайн, вече имам чувството, че го познавам, но той е заклет навигатор, така да го наречем. И всъщност също е бил в България още преди, може би, когато аз не съм била родена още. Но интересна случка, която ми сподели, че то не е случка, че той е бил в България, първо аз не знаех. И второ, защо е бил в България? Защото участвал в тренирането на български отбор по бейсбол някъде през 80-те години. Доста екзотично ми звучи, но има преживявания, има спомени от България. Значи има различни форми на навигаторство, включително да, и бейсбол. Какво е станало с този отбор, не ми е ясно, но това е всъщност, което вярваме навигаторите, че благовестието и Божията намеса в живота ни е за целия живот, т.е. за всеки един аспект. И Скот Мортън, той всъщност се занимава точно с това духовно изграждане, с създаване на материали. Впоследствие фокуса му минава и в момента е върху изграждане на партньорства и фондонабиране и философията за това, т.е. помага на служенията в тая насока. Имаме лично писмо от него по повод излизането на книгата. Лично писмо искаше. Той наистина беше много развълнуван да чуе, че някой се заинтересува от неговата книга в България 20 години след като той е написал, защото тази книга е написана 2003-та, е издадена, т.е. доста отдавна. И той ни изпрати едно писмо. Да го прочетем. Включително и с молитва. Вижда ли се добре текста? Да. Няма нужда да го изчитаме, но молитвата е за нарича всеки човек, който ще държи тази книга в ръцете си важен. Да, изключително. Много ценна мисъл. Но освен това, ни изпрати също и втори предговор към книгата.
Така че ще видите един, който е писан при първото издание и един при второто. Той също ще излезе, а не може да прочетеш тези часа, ако искаш. Може да уважи ни с това и наред с други негови размишления завършва така. Независимо от социалната разпокъсаност в нашето съвремие, хората все пак копнеят за смислени и съдържателни взаимоотношения и са готови да разговарят по дълбоки и истинни теми, включително и за личността на Исус Христос. Задавайте им въпроси. Далеч по-важно е да бъдете заинтересован, отколкото интересен. Подарявайте им своето лично време. И ще видите как приятелите ви се отварят за общуване. В случай, че напоследък не сте се посвещавали да откликнете на призива да правите Христови ученици, искрено ви поощрявам да го направите днес. Не сте сам. Продължавайте дръздовено напред. И завършва се с цитата от Филипяни. Бог е този, който ви вдъхва желание да правите това, което го радва и ви дава сили да го осъществите. От втора глава на Филипяни, 13. Благодаря, Ани. Мисля да минем към самото съдържание. Приготвили сме малко, така ще си... Пак отново ще продължим да си подаваме топката, но искам да ви преведа съвсем накратко през това с какво, за какво говори всъщност тази книга. Още в самото начало започва в първа глава с една тема за така наречения таен актив на всеки християнин. Всеки един от нас има в своя личен живот таен актив, той го нарича личното внимание, което можем да подаряваме на хората около нас. Цитата, който виждате на екрана, казва, че индивидуалното служение, под това той разбира личното общуване с новоповярвал или неповярващ, е бавен процес. Защо да не обучаваме много хора на куп, така ще спестим време. Значи вместо един на един, дайте да съберем 5000 на куп, ще ги научим всичките и готово. Да, наистина бавно е, но всъщност, продължава той, какво измерваме ние? Събрани тела в зала ли? В тази връзка Самюел Шумейкър казва, учениците не се произвеждат на конвейер, дялкате ги един по един. За да може да се изгради един човек във вярата, има нужда от много индивидуално лично внимание. И тази първа глава, горещо ви я препоръчвам, ако друго не прочетете от книгата, започнете с нея. Тя насърчава да гледаш човека в очите, когато разговаряш с него, да вникваш в нещата, които ти казва, да бъдеш съпричастен с неговите вълнения, преди, много преди да му поднесеш каквато и да е блага вест за Христос. Защото ако човека не осъзнава, не усеща, че ти наистина се интересуваш него като личност, ако не му подаряваш своето лично внимание, въпросният таен актив, тогава той усеща, че ти си за него проект. Не, че той за тебе е проект, а не човек, не е личност. И тогава цялото благовестие се разпада. Това е първата глава. Следващите пет глави Мортън описва няколко етапа в изграждането на учениците и след това тяхното завършеност като хора, които отиват да служат. Нарича етапите достигане. Значи първо това е достигането, благовестието, изявяването кой е Христос, второ изграждане, трето подготвяне, тук вече ти наливаш много повече от просто да го научиш да ходи с Исус и четвърто изпращане. Нарисува ги в един кръг, който виждате на екрана и този кръг всъщност е основата на цялата книга, на всичко, което той говори. В началото на книгата по-скоро говорим за първите етапи, след това отиваме към край. До тук нищо ново. Това не е откриване на Америка. Знаем, че Христос по този начин ни е заръчил и ние да достигаме хората. Но илюстрацията с този завъртащ се кръг е много разбираема. И в същото време много често я пропускаме. Второ послание до Тимотей Павел пише на този млад пастир една много, много интересна мисъл, която със сигурност познавате и сте цитирали, убеден съм. Мое дете, заяквай в благодата, която е в Христос Исус и каквото си чул от мен при много свидетели, това предай на верни хора, които да са способни и други да научат. Обикновено цитираме от фразата и каквото си чул от мен нататък. Но Мортън ни напомня, че има и първо изречение. Тази втора глава започва с стих 1. Заяквай в благодата, която е в Христос Исус. Преди да правиш каквото и да е с други, ти самия има нужда да се укрепиш.
И тук всъщност се виждат тези същите четири етапа. От една страна е формирането на характер, от друга страна изграждането на това, което чувам, то ме оформя, от трета страна предаването на верни хора и от четвърта страна изпращането на тези верни хора да учат други, като трябва да ги подготвиш, да ги изградиш, за да бъдат, да станат такива. И често тези процеси вървят паралелно. Не трябва първо да завършиш с твоето изграждане, че да отидеш при някого другиго. Няма някакъв момент за штракване. Свърши първият етап, почва втори. Тук само ще вметна нещо за навигаторите, че това, което често ги характеризира и мисълта за поколенията. Тоест, не инвестираме само в собственото си изграждане, дори не и само в този един следващ човек, а винаги се смисъл как да го подготвим, че той да достигне следващи. И затова аз не харесвам много този цитат, предишния, за дялкането на ученици, защото всъщност ученичеството е по-скоро като земеделска работа, отколкото като производствена някаква. Това дава много надежда, защото като посееш семе, то ще роди някакво растение и то само ще си даде плодовете, т.е. аз няма нужда да се грижа и за следващото, и за последващото поколение да ги дялкам, просто да се погрижа за това, което ми е дадено. Та в този смисъл земеделската метафора или сравнение ми е повече ми харесва. Аз съм градско чадо. Земеделските не ми вършат много работа, не ги разбирам. Никога пред живота си не съм съдил нищо, така че само на теория мога да го повторям това, какво се случва. Значи той е целият кръг, беше описан във 2, 3, 4, 5 и 6 глави. Цели 5 глави са посветени на разглеждането. Нещо интересно има във 2 глава. Там той говори за две отправни, изненадващи отправни гледни точки за личното благовестване. И в едно от тези две неща има една много интересна поредица от кръгчета с един кръст. Ани, ще кажеш ли две думи? Знам, че много ти допада на тази илюстрация. Да, аз съм си я избрала, за да прочета от главата, ако имаме време. Защото за мен това е едно от основополагащите принципи, може би един от основополагащите принципи. И такива, които дават надежда на хората да изобщо да се ангажират с този процес. Ако позволите, ще прочета малко от книгата. Даже кажи страницата, че хората следят. Страницата е 38. Говори за процеса на благовестието. И то всъщност още от 36-та започва с едно изказване, че в продължение на десетилетия евангелските християни са свеждали благовестието до събирането на жътва и тръгваме си с разочарование, когато поредният агностик, с когато сме споделили вярата си, не пожелая да произнесе молитвата на грешника, веднага след като е чул добрата вест. Действително, от време на време се оказва, че Бог все пак е подготвил сърцето на някой търсещ човек и след разговора с него той откликва искрено и бързо. Но това са по-скоро редки случаи. Повечето ни съвременници в зряла възраст не приемат Христос още с първия сблъсък с Евангелието. Необходимо е време и многократен досег до благата вест. И по-нататък на 38 страница той надълго и на широко разказва за тази диаграма, която изобразява верига, състояща се от много пръстени. Тази илюстрация ми помага да избягам от онова натрапчиво чувство, че трябва непременно да жена духовен плод всеки път, когато споделям вярата си с някого. И освен това ме освобождава от склонността да насилвам темата на всеки разговор, за да вмъкна там някъде и темата за Исус Христос. Наистина имам искрено желание да събирам плод за Божието царство, но в повечето контакти с невярващи хора реалната ми надежда е просто да им помогна да се придвижат към следващия пръстен във веригата. И така вече не се тързая толкова от мисълта кой точно ще събере урожая или кога ще се случи това, а по-скоро се питам как самият аз да изиграя ролята на положителна брънка в процеса. И тук ще прескоча следващия пасаж. Но ми харесва призива, с който завършва тази част. Отпуснете се, бъдете спокойни, когато общувате с неповярвали хора. Не всичко зависи от вас. Зад гърба си разполагате с невероятен отбор, Христовото тяло. Вашите съотборници ще ви подкрепят. Много е възможно вашата брънка в тази дълга верига да не е непременно моментът с молитва на покаяние, но пък единственият начин да се достигне до тази молитва е ако преди това е имало поредица от пръстени, подготвящи почвата за нея.
Затова където и да се намира вашият пръстен в тази верига, там той има огромно значение. Да, за мен е много насърчаващо. Значи може да съм пръстен съвсем в началото, съвсем в края, но всъщност всяка една фраза, всяко едно действие, събиране заедно, излизане на разходка с човек, който е неукрепнал във вярата, може да съдейства като част от неговото лично пътешествие. И това е моята роля. Тя не е някаква грандиозна, не е необходимо да съм ръкоположен за нея. Достатъчно е да обичам Христос и да знам поне няколко библейски стиха, които да предам на този човек в конкретния момент на нужда. Това вече превръща взаимоотношението в ученичество. Да. И мали, ако го отнесем една стъпка по-напред, когато подготвяме нашия ученик, да сме сигурни, че разбира, че цялото това нещо е процес, а не е просто едно събитие някъде, което се случва, тази грижа е процес и не винаги го разбираме или го имаме в съзнанието си, че е много прилича на раждането на истинско бебе, човешко или животинско. Биологично. Не е ли вярно, че в евангелския свят много залагаме на събитието? Това е основното нещо, което искаме човека да каже, да се помоли, да произнесе, да се разплаче, да излезе отпред навън. И това, ако не го видим, всичко останало ни се струва, че е на хаос, че не сме свършили работа. А всъщност не е така. И много повече във всичко, отколкото просто едната случка. Да, истина е, не го приемам като обвинение. По-скоро всички искаме да видим плод. И когато работим, е хубаво да има някакво насърчение с плодове, но в тази работа плодовете не са точно такива, каквито ми се иска да бъдат веднага бързи. Така е, да. Обратната страна също монета е, че все пак не трябва да избягваме момента и да отправим покана за покаяние. Да. Ако вечно отлагаме и си мислим, ние сме брънка в началото, има си време, утре този човек може да не е жив. Така че рано или късно трябва да отправим тая покана и трябва да се молим за водителство. Кога? Но не при всеки разговор, не във всяка среща в асансьор, не във всеки урок на детски лагер, не във всяка една случка, в която ти представяш някакъв урок пред хората. Добре е поканата за покаяние да бъде тежка, тя да бъде нещо, което той човек усеща, че сега е значимо и важно и да не се злоупотребява с нея. Да. Ами, насърчаващото тук е, че Бог работи още преди нас, така че няма нужда да се отчаиваме, нито пък да се страхуваме. Да. Последният етап от този кръг – достигане, изграждане, подготвяне и изпращане. Мортън го нарича с много интересен термин – подготовка на сърцати работници. Думата на английски беше compassionate laborers и с Ани много умувахме как да го преведем. Един ден се бяхме седнали в един офис в нашата църква и работихме само по тая фраза сигурно един час. Какви ли не други варианти мислехме? Защо ги нарекахме сърцати? Помниш ли? Че са работници, си, ясно. Да, спомням си твоите много умели преводачески способности. Наистина съм благодарна за точно тази дума, с която всъщност така дойде в твоя ум тогава, когато го обсъждахме, но всъщност, като продължи мисълта, която току-що споделихме, всъщност и с която аз започнах, че да правиш ученици, не ти е нужно да бъдеш богослов или ръкоположен, но е важно сърцето ти да копне за споделянето на благовестието и това няма как да се научи от никъде, нито от книгата. Тоест, ако мислите, че тази книга ще ви даде копнежа или мотивацията да правите ученици, да достигате другите, не мисля, че там може да се намери това дълбоко. Да. То не е чувство. Ние го наричаме даже, аз го наричам товар, но то е лекия товар, за който говори Исус. То е копнежа да помогнеш на друга душа да се доближи до своя създател, да споделиш тази истина. Ако това е което Бог ни е призовал, ние можем да го правим сърцето. И сърцето ни е вътре в тази работа. То не е, даже не е
умение, не е някаква техника, която научаваш отношение. И почваш да го правиш. То е нещо, което гори вътре. Да, вътрешно отношение. Да, когато го имаш, после вече Бог те води. Също така може да усетим, че го нямаме. Този купнеш. Но тогава също не трябва да се тревожим. Може би затова Исус ни казва, молете се на Господаря, на жетвата да изпрати работници. Това е като да удреш самара да се сети магарето. Молете се, ама вие бъдете работници. Да. Ами, да. Но за да бъдеш работник, трябва да си се молил първо. Да. Тоест трябва да си обикнал темата. Но той ни е казал, че отделени от него не можем да направим нищо. Така че ако усетим, че нямаме този купнеш, единството, което можем да направим, е не да се тюхкаме или да се отчаям, а да се върнем на лозата и да се молим за този купнеш. Излезе се едно, си спросих комплимент с това сърца ти, но аз реално не помня, че аз съм измислил думата. Ти може би не помниш, да. Не ми харесваше, състрадателни работници, което е буквалният превод на compassionът от английски. Просто защото тук не е въпрос само за някакво състрадание, тип снисхождение, а е въпрос на любов. Реална любов. Освен това, в предишната глава много се говори за човешкото сърце. Много пъти той говори за застъпническото сърце, за инициативно сърце, без такова не можеш да продължиш, за майчинско сърце и за бащинско сърце, за отворено, за безукорно и за честно сърце. И на фона на това, че пета глава полага такава основа, това сърцата и работници просто си пасне накрая. И всъщност, като се замисля, това не е дума, която много често използваме в български език. Ежедневно. И двете. И работници не използваме. Работници, много. Да, може би все по-малко ще използваме, но сърца ти също и може би има защо да не се използва, защото не е нещо, което просто така се случва и се вижда. Така че е чудесно. На 79-та страница Мортън пише следното. Апостол Павел пише до солунците. Цитат от Първо Солунци 2:8, което виждате на екрана. Беше ни драго да ви предадем не само Божието благовестие, но и своите души, защото ни бяхте станали мили. Много интересна фраза. Да ви предадем не само благовестието, но и душите си, защото ни бяхте станали мили. Новите ученици на Христос се нуждаят не само от знания, не само от вдъхновение, но се нуждаят също така от въплъщение. Ние да сме реално до тях. Те трябва от първа ръка да виждат по какъв начин Евангелието се проявява във всекидневния живот. И това е нашата роля. Не просто да сме уста, която говори истини, а да бъдем личност, тяло, което дава въплъщение на тези истини. В седма глава пък се говори, тя е озаглавена, как изглежда хубавата лична среща. Какво разбираш от тази хубава лична среща? Сега трябва да си признаем, че е много... Не говорим за гаджета, нали? Никой някой да не си представи, тук не става въпрос за този тип лични срещи, а за ученичеството един на един. Ако гаджетата четат Библията, молят се заедно и правят някои от тия неща, може би било по-хубаво. Но не говорим, но не говорим изобщо за това и само трябва да си признаем, че все пак на места книгата си звучи напълно американска. И с примерите, които са дадени, там как се срещат на еди кой си паркинг или в 6 часа сутринта са на закуска в Макдоналдс. Нали, тези глави са написани така в този дух, но пак са полезни и могат да помогнат на всеки да си вземе по нещичко. Така че това е много практично за личната среща. Не знам точно. Това е част от идеята на навигаторите. Да, част от идеята е, че навигаторите най-вече работят чрез лични срещи. Работят. Просто се влага, инвестира се много време в срещите с хора. Не в големи събирания, събрания, а в лична среща с друг човек. Затова и работата е доста бавна, дълга. Понякога за някои хора връзките са за цял живот. Моята среща с навигаторите беше точно такава, когато бях в университета, Бил и Лиса Кларк, за които споменах по-рано. Просто започнаха да се виждат с мен, нали, последствие само с Лиса, да изучаваме заедно Библията и това си беше нещо, което си продължи през цялото време. След това те поддържаха връзка с мен през годините, дори като завърших, което никога не ми се беше случвало до тогава. Някой си възрастен човек, който не е от семейството ми, да се интересува от мен. Да, и да
изявява пред мен Божието Слово, да се моли за мен и заедно с мен, не само да каже аз ще се моля за теб, ами съвсем на място там да се моли с мен. И помислете във вашия живот, не е ли същото, не е ли някой реално да ви отделил лично внимание, не просто от общо събитие, не от гледане на телевизионна проповед. Някой лично нещо си е играл да ви отдели внимание. До ден днешен помня как човек от моята църква ме взимаше всяка сутрин да тичаме в Южния парк заедно. Отделяйки време да се молим, да ме пита как съм, да ми казва някой библейски стих в продължение на 2 години, поне. Този човек толкова е излял от себе си в мене и подозирам, че до ден днешен даже не си дава сметка колко много ми е бил полезен с това. И всъщност това дава още една штриха в описанието на навигатора. Тази целенасоченост и преднамереност на връзките и отношенията с хората. Не просто ако ни се случи, ако случайно срещнем някого, ами си е, имаш си хора, които Бог ти подарява по някакъв начин и съвсем целенасочено поддържаш отношенията с тях, молиш се с тях. И може и да, нали, някои от тях може дори да са невярващи, но влагането на сърцето в това изисква много особено посвещение. И затова аз го наричам не организация, даже, нали, не служение, ами начин на живот. Да. Просто защото това изисква и си има цена. Има си цена да отделяш толкова време лично за хората и трябва да се откажеш от другите. Сега цялата книга е базирана също и на презумпцията, че ти все пак имаш някаква зрялост във вярата, за да можеш да изливаш в следващия. Авторът те нарича водач, ти имаш водаческа роля в живота на друг живот, на друг човек. И тук отделя една цяла глава да предупреди срещу капаните на водачеството, защото в съвременния свят много се говори за лидери, за онези видове водачи, които разбиват стени с глави и повеждат маси. Но Мортен в 8 глава изважда от 23 глава на Матей 9 предупреждения какъв да не бъде водача и ги извлича от разговор на Исус с едни фарисеи, в които много пъти Исус укорява фарисеите за най-различни неща. Хората, които се ангажират с водачество, трябва да се пазят от дволичие, от законничество, от самонадеяност, от самодоволство, което е различното от самонадеяност, от властолюбие, от дребнавост, от прищевки, това да се глезат, защото са водачи и може да си го позволят, и горделивост. 9 неща, които са буквално извлечени като библейско изучаване. Тази 8 глава може да ви служи като изучаване в една малка домашна група за 9 поредни събирания, 9 неща, които са опасни за човешкото сърце. Не само за водача, но за всеки, тъй като когато ти инвестираш в живота на друг човек, все пак имаш някаква ръководна роля. Не случайно самия Матей в Евангелието си отделя цяла глава върху тези неща. Не просто 3-4 стиха. Цялата 23 глава е посветена на тая тема. В следващата 9 глава Мортен разглежда малката група, вече не ученичество един на един, личните хубави срещи, а какво означава да организираш хората в библейска група, може би в домашна обстановка или в кафе, защо не, или някъде другаде, но за малко събиране. Има един основен принцип в изграждането на хора във вярата е, че не е неделната сутрешна проповед, колкото и това да звучи разочароващо за проповядващите, не е това реалният момент, където хората растат във вярата си. Проповедта е ценна, важна, тя променя, тя докосва, тя изобличава, но реалното израстване, когато си с хора в група, четете един и същи текст, задавате въпроси, молите се заедно и след това го практикувате заедно. Цялата 9 глава е говори за малката група и за това какво да не правим и как да я организираме по-добре. Между другото, в края на книгата е даден и добър пакет материали, които може да се снимат и на ксерокс безплатно и да се използват и като наръчни неща за водене на малка група. След това автора се спира върху така нареченото трето поколение, когато ти инвестираш себе си в един човек, за да го изградиш като Христов ученик. Това не е самоцелно.
още с самия процес на ученичество, ти вече залагаш в него разбирането, че и той ще го прави за някой друг. Тоест, когато изграждаш хора във вярата, е добре да мислиш не само за тези хора, а и за другите, които те ще изграждат след време. И това трето поколение е реално нещото, което може да промени много драматично начина, по който изграждаш един човек във вярата. 12 глава обръща поглед върху грижата за себе си. Всеки, който служи, има риск да прегори, да мине през бърнаут. За да се избегне всичко това, той описва, не знам дали тук ще излезе, не, мисля, че няма на екрана, способността да казваш не. Въпреки, че ти се изливаш в живота на другия човек, ти трябва и за себе си да се грижиш и трябва да можеш да ограничаваш част от себераздаването. Адресирането на нерешени отношения. Ако има някакъв конфликт някъде, който тлее, ти не можеш да служиш нормално. Предпазването от така наречените енергийни вампири. Много забавна фраза, но има хора, особено в съвремието, в нашите църкви, които могат да ти измучат цялата енергия. Фанат на телефон и следващите 2 часа не можеш да направиш нищо. И ти си мислиш, че аз много им служа на тези хора, а реално нищо не си им послужил. Те просто ще се обадат пак със същия проблем после. Той казва, трябва да се научим да се пазим от енергийните вампири, от тези, които само смучат и реално не се променя нищо, за които Исус казва да не хвърляме бисерите си на... Вие довършате фразата. Следващото, за което трябва да се грижиш, е за прекомерната ангажираност, да не хванеш много дини под една мишница, който има уши да слуша, нека да слуша, да слагаш граници на времето си, да можеш да си разпределяш къде и какво правиш, делегирането на отговорностите, лично време в словото и в молитва и почивки и ограничения на технологиите. Все пак обаче, като казваме технологии, трябва да кажем, че книгата е писана преди 22-3 години, тогава не е имало технологии, каквито ние имаме днес. Например, в тази точка за технологиите, той казва, трябва да се научите да се изключвате от време на време пейджера. Значи, аз се чудих дали го преведем или да го оставим, по друг начин да го преведем, но има какво да чуем, въпреки че подозирам, че много от нас не носят пейджери. Ако някой носи, извинявайте, но подозирам, че даже има хора сега, с които сигурно и не знаят какво е това. Та тази 12 глава е много ценна, дори и сама по себе си да я вземете, изключено от цялата тема за ученичество. Как да се грижи за себе си като служител е безкрайно полезна и препоръчителна. Ето това е личната ни, да, грижата за нашето лично ходене с Бога. Аз тук сега си отворих главата и пише, ходете на почивка дори и да сте заед. Така че... Айде. И оставяйте си време за отдих преди да усетите, че имате нужда от това. Така че... Да. Много хубава глава. 13-та, следващата е посветена на така наречената благодатна среда. Много интересна фраза. Автора се опитва да ни подскаже, че когато работиш с хора, има огромно значение каква обстановка се създава в тази група. Дали те ще идват с угнетено сърце в малката група или с нетърпение за възможност да се общува. Той говори за култура на взаимно приемане, нещо, което е лесно да се говори, но ако се замислиме, не винаги самите ние го вършим добре. Умението да разпознаваме потенциала от другите хора, умението да изслушваме и да уважаваме. Помните ли тая първа фраза? По-добре е да бъдеш заинтересован, отколкото интересен. Аз не го умея това. Аз обичам да бъда интересен. Но трудно ми е да вникна какво ми казва другия човек. И за мен това е голям урок. Също за умението да проявяваш уязвимост. Не вечно да се показваш като аз, водача на групата, нямам проблеми. Вие заповядайте, аз ще ви науча. А по-скоро способността, готовността да откриваш и себе си, своите слабости и да ги споделяш с групата. Теми като щедрост, гостоприемство и не на последно място забавление. Много е важно да отделяш с групата време за забавление, не просто за учене, защото те не са дошли просто и само да учат. Разбира се, в съдържанието на книгата има още много богатство, но това беше един кратък преглед на
това какво представя. В добавъчния материал има ни приложения с картинки, които сигурно сте виждали. Една от тях е илюстрация с човешката длан. Може би я имах тук и на това. Да, длан, която държи Библия и по пръстите са написани 5 ключови думи. Ани, искаш ли да кажеш нещо за... Да, тя е класическа илюстрация на навигаторите от десетилетия насам. Да, всеки, който е по някакъв начин имал досег с навигаторите, сигурно е виждал тази илюстрация и може би на други места, защото тя се използва широко. И няма да ви я преразказвам, защото като ви вземете книгата, ще я видите и в детайли, но тя е много хубав и един от първите уроци, които един човек предава на друг. Млад във вярата, новороден, за ролята на Божието Слово в живота ни. Навигаторите имат няколко основни ценности, които така ръководят всичко, което правим, и една от тях е достатъчността на Божието Слово за целия живот. И аз през годините много съм размишлявала на това какво значи да е достатъчно, какво значи целия живот, и само по себе си може много да се мисли, но е факт, че навигаторите са известни с запаметяването на стихове и това го показва тук един от пръстите. Идеята на илюстрацията е, че когато на всеки пръст е зачислено някакво действие, като слушане, четене, изучаване, но ако я държим с цялата си долан с всичките си пръсти, тогава трудно може да бъде издърпана от ръката ни. Звежда много детинско, обаче е толкова хубаво и ценно да бъде казано на всеки един човек, който... Защото има моменти, в които единството, което може да ни така държи, е това, което вече сме научили, и вярата в Божието Слово, че е истина, макар и в момента да сме разколебани, да се съмняваме, да сме под удари някакви духовни. Истината на Божието Слово и също така тази достатъчност. Аз съм стигнала до тук. Предполагам, че има още какво ново да науча, но че във всеки един житейски проблем всъщност Божието Слово е актуално и може да ни даде отговор, преди да се замислим за някакви други техники, методи и добри практики. Дали ще е брак, дали ще е родителство, дали ще са отношения. Не е толкова важно какво точно правим. Преди това трябва да се замислим какъв принцип стои зад това, а тези всичките принципи са в Божието Слово. И когато сме под атака и иска да се измъкне чергата изпод нас, или в случая да ни се издърпа книгата, да ни се така, може би да се разколебаем за Божието Слово, шанса ни е да го държим здраво или да сме го държали през всичкото време преди това. Да. Тази илюстрация със сигурност също сте я виждали. В нея се изобразяват 4 основни спици на едно колело, които двете вертикални говорят за начина, по който комуникирам с Бога, молитвата и Божието Слово, двете хоризонтални за начина, по който комуникирам с ближните, хората в църквата и хората извън църквата, съответно общение и свидетелство. Илюстрацията е много хубава, много ценна, много компактна, лесна за рисуване на салфетка в... Айде да не е Макдоналдс, но някое квартално кафене, където си седнал с човека, на когото говориш. И в същото време, макар че е елементарна, макар че може да се използва и в неделното училище, е много ценна и за всеки пораснал човек. Да можем да си представим баланса в християнския живот, защото истината е, че ако някои от тези 4 неща не е равномерно, не е добре нахранено, не е добре развито, колелото не върви правилно. Или всичките трябва да са недоразвити, за да върви добре колелото, или всичките да са развити, всичките да са балансирани. И естествено, когато колелото върви добре, ти не виждаш спиците, а виждаш това, което е в центъра. Христос остава в представите на хората. Илюстрацията е много ценна, много е лесна, много е хубава за споделяне, може да я видите.
Така, това беше представянето на книгата. Имам още няколко заключителни думи за издателство «Начало на мъдростта» накрая, но искам да отворя възможността и за коментари, и за не толкова въпроси, а просто бележки от ваша страна. Ние не сме някакви експерти. Как изглежда ученичеството за всеки ден в съвременния свят или във вашия живот? Свободни сте да кажете няколко думи. По темата за ученичеството, разбират се. Отделяме ли време? Отделя ли съвременната църква достатъчно внимание на този въпрос? Правилно ли е разбран? Практикува ли се добре? Или няма нужда от такъв вид книга? Аз искам да кажа, че има голяма, огромна нужда. За съжаление, има няколко души нашата църква, включително и проповедници, които много обичат да говорят за ученичество, но не в гениал. Съжаление. Може би изграждат някого във вярата в момента в съседно кафене. Някак си някои си мислят, че това е специална дарба, която другите някои имат, а те нямат. И затова така не виждат себе си в този процес. Само искам да кажа на Ани, че имам удоволствие да познавам Ралф покрай общите срещи, комитет за основаване на църкви, брат Васко, Сашо Перник и още няколко души. Чудесно. И така. И го ползвахме няколко пъти в Пловдив, събиране на пастерите, които пастери решиха, че могат да си позволят да дойдат, но акцента беше повече върху менторството тогава. Да. Но тук има връзка една от главите, че тък даже си позволя да кажа, че на едно молитвено събрание използвах една от главите за когато батерията ти пада, например. Така, много беше много ценна тази книга за мен и така ти и те сваля на земята във всички тези неща и е написал много достъпно и разбираемо и аз съм благословен лично. Много благодаря. Да, благодарим. Знам дали като коментар или въпрос. Разбира се. Значи, за да може човек да започне да изгражда други хора с него, той трябва да има някаква зрялост. Християнин, това го чухме. Но какъв е риска човек, който не е достатъчно зрял, да си въобрази, че може да учи други? И не знам, просто дали това вече няма да доведе до някакви недобри резултати, когато той самия не разбира много добре нещата, обаче е крайно ентусиазиран, защото знаеме как в началото, като повярваме, сме много ентусиазирани да започнем да разказваме на всички и да са се получавали много неизполучливи такива малки срещи. Да. При които хора са се ядосвали. На мен една приятелка ми каза, че ако продължавам да ѝ говоря, не иска повече да се среща с мене. Това беше съвсем когато бях повярвана. Да. И така от ентусиазъм тръгнах на всички да разправям. Това е, според мен не е добре. Но как човек да се увери, че може да започне това? Може би Господ, не знам, да му покаже по някакъв начин, но какъв е рискът човек от крайното ентусиазъм да направи някои лоши срещи? Да. Това е проблем не само за 21 век, имало го и в 1 век. В Деяния на апостолите се разказва за човек, който така тръгва да говори напред-назад, много ентусиазиран, обаче няма представа, че троицата е троица. Знае само за Бог Отец и Бог Син, но нищо за третата личност и може би той човек даже не е бил повярвал и се налага да се изпрати едно семейство, да го наставят във вярата, да бъде изграден преди да отиде да говори на други. Абсолютно реална възможност е това и в съвремието, може би не по отношение на Святия Дух, но по отношение на какви ли не други неща. Човек идва в църквата с багаж и той багаж не изчезва изведнъж, трябва да мине време,
преди той да почне да се стапя и да получиш новия багаж на словото. Много хубав въпрос. Защото в някакъв момент вече, когато си напреднал и вече ти, всъщност вече може би си готов, точно тогава пък си кажеш, аз не съм. Нали, тогава идва едно смирение такова. Обратно. И пасивност. Да. Нали, аз знам, че нищо не знам. Да. Ние наистина много неща не знаем. И колкото повече навлизаме в тази тематика, толкова повече ни става ясно колко много не знаем. И имаме нужда да се изграждаме. И да... Но това е пак, за да достигнеш до този момент, пак е някаква степен на зрялост. Да, това е наистина много важен въпрос. И мисля, че много хубаво го описахте. Като дойде момента, в който може би си по-зрял, започваш да се смиряваш на толкова, че не смееш. Но, точно за това навигаторите имат много материали. Нали, какво да правим? Това може да е един коловоз. Просто ползваш това, което вече някой е направил, за да си сигурен, че така вървиш в някаква права, в правия път. Обаче аз, като на мен ми отне много дълго време всъщност да започна да приемам като свое това служение, макар и да съм работила с навигаторите дълго време и Бог да ми даде на мен лично призива. И това стана, когато осъзнах, че единственото, от което имат нужда хората, е чистото благовестие. Без всички останали неща, в които така или иначе ние знаем, че трябва да израстваме и че Бог малко по малко ни освещава и ни учи и ние, докато сме на земята, ще продължаваме да вървим, но нали, затова даже почнах малко да се дистанцирам от тези всички илюстрации, когато са полезни, да ги ползвам, но там материалите, книжките за първоначално изучаване, в които, например, за някои хора са много полезни и се кълнат в тях. Нали, как да си подчертаваш Библията, по какъв начин да изучаваш стихове. Аз осъзнах, че това, което виждам в хората, дори и повярвали, е, че има много дълбоко неосъзнаване какво е благовестието. И може би, ако се опитваме ние в хората, които ние изграждаме, да някакси да им помагаме да го осъзнаят и наистина да се вкорени в тях това основно нещо и благовестието и защо това е добра вест, без нали, всички останали допълнителни неща, които се надяваме и се молим Бог да изгражда. Този въпрос, първо ние да си го отговорим, след това можем да започнем да помагаме и на друг, осъзнавайки какво представлява то. Както Павел казва, не знаех нищо друго между вас, освен разпнат, Христос разпнат. Не мисля, че има някаква застраховка, все пак, с две думи, срещу това. Така или иначе има хора, които са си самонадеяни, всякакви хора има, просто с доза доверие. Нали, аз харесвам много този стих в Йоан 6 глава, май беше 44 стих, където казва, че никой не отива при Бог. При мен никой не идва без Отец да го е привлякал. Така че малко свобода ми дава да си кажа, не мога чак такива да страшни да ги забъркам или пък някой друг, защото Господ си има грижата и Той разпространява своето благовестие. Ние сме поканени да участваме и за щастие Той е този, който се движи. Припомням, че също първите, освен първа глава, 2-6, говорят за един кръг на изграждането на човек. И чак последният етап е наречен работници. Значи, преди да дадем на хората карт-бланш да ходят, да изграждат нови ученици, трябва сме се постарали нещо да вложим в тях. Те да минат през малки групи, преди да отидат те да правят малки групи. Всеки от нас може да бъде учител на някого, но преди това трябва да е ученик на Христос. И ако това нещо не сме научили и не сме дали на хората, няма как да има репликиране по-нататък. Заяква и в благодата, която е в Христос Исус, и това, което си чул от мен пред верни свидетели, пред много свидетели, предай на верни хора, които и други да научат. Значи, първо е заякването, най-напред е личното укрепване на човек. Наивно е да ги отприщим веднага да ходят да
говорят, ако усетим, че в църквите не има такива хора, които от свръхентусиазъм го правят, добре е да ги, към тях да прикачим някой по-олегнал човек, за да работят заедно. Да не се тушира ентусиазма, но все пак и да има внимателност в това отношение, какво точно се говори. Да. Това предполага на известна доза отговорност към всички вярващи и наша отговорност за всеки, който е покрай нас. И... А тук ролята и на църквата. Между другото, книгата е една от слабостите и по моето усещане е, че не говори много за ролята на църквата. А всъщност в църквата става реалното ученичество, не просто по кафенета някъде. Трябва да имаме начин да намерим едното и другото да са заедно, защото църковното семейство е това, което Христос е оставил като свой основен инструмент за работа в този свят. Други въпроси, че мисля и за времето напредва. И не въпроси, и коментари всъщност. Да, много хубаво е, че сте тук в книжарница кафе, защо не? Защото тук има възможност за срещи, за разговори, съвсем свободни с хора, които идват да пият кафе и с които не се познаваме. И след това Бог така отваря сърцата им, че ставаме близки приятели, те ни споделят лични неща, звъним си по телефона и ставаме много близки. И имам хора, които съм водила в молитва, нали, аз обикновено ги водя, но промяната, тя е много дълъг процес, за да разберат, нали, много от нещата. Така че аз и не бързам вече с тая молитва. Но все пак има случаи, в които се налага да я направя. Имах една приятелка, съседка, която години наред идваше, сина и прие, повярва всичко, слава Богу, защото той премина при Господа и поне съм спокойна за него. Но тя оставаше равнодушна, въпреки че имаме теми за разговор, но така усещам, че не е готова за това. И най-накрая вече сърцето й се руши, започна да ходи по болници, сърдечни и така, и аз вече, добре, че тук и това е, искам да кажа, че е хубаво, че не бях сама. Да. Имаш още 2-3 дами от църквата и така всички в един общ разговор и обяснихме, че трябва да има един такъв момент. И тя, и преди сме се опитвали, тя казва, не, аз не съм готова, не съм готова да се откажа. Ясно е, да. И все пак тогава тя каза тая молитва, но разбрах в последствие, че уви я е казала, но не се е отказала от света и от греха, за съжаление. И... Не знаеш в коя брънка е живота. Но няма да се откажа от нея и с много други. Всеки един случай е толкова индивидуален. Естествено, да. Имала съм случай още първата година, като започнах работа тук. 14-та, няма да забравя, дойде една дама с двете си дъщери и се молих, и с трите хванахме се за ръце и се молихме. Тогава аз, ентусиаст, направо към покаяние. И към трябва да се каже не на Сатана, за да чуе той, че вие няма да бъдете него. И така. Но, за съжаление, дъщерите не чувам да са последователни, докато майката, слава Богу, върви напред, добре. Е, да, тя е православна, но поне идва тук, купува си библии, поддържаме връзка. И много случаи имам, най-различни. Имаме тук една Диана, която, нали, дълго време с най-различни идеи, пак в книжарничката се дойде и тръгна на църква. И ме радва, че започна да идва и на група. Това е хубавото, че в книжарницата долу вече, нали, групата на пастор Благовест се събира тук. Аз съм част от нея. Но сега от новия сезон, през есента, съм поканила още една група, за да има и в четвъртък. Защото разговарях с две дами, тук от квартала, с които водя такива разговори. Нали, повече няма да давам други примери, защото те са много и няма нужда. Но тези дами, и казвам, айде на едната, ела във вторник на групата. Аз във вторник съм тук и казвам, добре, ще има група и в четвъртък, тогава ще дойде. Та хубаво е да има тук групи, защото хората, които няма да влязат в църквата, тук някак си по-лесно от тези. Това е. Това място е хъб. Модерна дума, хъб за хубави културни и духовни събития.
на 195-та страница ми харесва това разграничение, как хората се представят в християнския живот. Раждане, спасение, смърт и отдолу. А от раждането до спасението е благовестие, след това ученичество. Обаче отдолу обяснява, не, а може да видите, че благовестието е през целия живот, не е само стига до ученичеството. Като диаграма много ми е. Да. Да, благодаря ти. А и ученичеството е преди, не само след обръщението, а и преди обръщението. Пример, можем да видим какво прави Христос с своите 12 приятели 3 години преди да повярват. Това е неговото ученичество. Но аз също харесвам тази диаграма, защото всъщност откривам, че ние трябва да благовестваме на собственото си сърце ежедневно. Във всичките неща, които ни се случват и не сме, нали, веднъж завинаги днес сме го приели и оттам насетне вече, нали, си услагаме в джоба това благовестие и продължаваме напред, ами, нали, всеки ден имаме нужда, сърцето ни има нужда да чуе добрата вест в този или в другия момент. И аз бях си приготвила тук да прочета. Вие ще може да си прочетете по-нататък, но има едната глава още в началото за отправните точки. Той я нарича как достигате невярващи хора. Имам разни съвети, няколко, но едното се казва: споделяйте благовестието, а не багажа си. И мисля, че понякога също се изпадаме в тази грешка, че християнството носи със себе си и това, и това, и това, и това. И, нали, и коментарите, които правим, например, как може децата ти, или какво си, нали, като са вярващи, или как може ти, дори и несъзнателно понякога, или пък дори похвалата, колко са, нали, личи си, че са вярващи, което дава един сигнал, че вярващите хора са такива и такива и такива. И много ми харесва точно тази малка част, която казва точно това. И той е цитирал същия стих от Първо Коринтияни. Бях решил да не зная между вас нищо друго, освен Исус Христос. И той, Христос, е разпнат. Да. И той казва, че в ентусиазма си да говорите за делото на Исус, може да се изкушите също така да разказвате за личните си убеждения, за посещаване на църква, за прекратяване на абортите, за спиране на порнографски филми, за допускане на молитва преди футболни мачове или пък в България, в училище, за гласуването за дадена политическа партия. И виждаме много голям поляризиране на обществото ни в момента в България, включително и на християнската ни общност. И това за мен е много жестоко да го гледам и да го наблюдавам. Проповядваме не Христос, а някакви си други неща. И всъщност хората често, той точно това каза, хората често приравняват това послание с всичко останало, което вестителя носи. И обаче не е това причината Христос да отиде на кръста, в крайна сметка. Верно. И това ми харесва. Дайте право на новоповярвалите хора сами да си изграждат мнение по такива въпроси. Колкото повече ходят с Христос, толкова повече Той лично ще им говори за заобикалящите ги обществени язви. Това е много важно. Просто да имаме доверие в Бог, че Той ще си свърши работата. Вашата роля обаче е да проповядвате Исус, без да размътвате нещата с каквото и да било друго. Много хубав завършък. Искам да използвам последните няколко минути, защото обещах да свършим до 8, да кажа две думи за издателството ни. Тук вече представихме тези две книги. В момента имаме още две, които сме придобили правата и върви превод върху тях. Едната е за служението на дяконите в църквата. Поредицата се нарича Девет белега на здравата църква. Едната от тях е за служението на дяконите, а другата е за смисъла от библейско проповядване, библейско богословие в църквата. Солидно и добро. В процес на превод са, те първо ще говорим за тях. Също в процес на превод е тази книга, тя е озаглавена Наръчник по източно православно богословие, писана от грък, който пастирува църква в съвременна Гърция, не съм сигурен къде, но мисля, че в Атина.
Никос Кантарцис. Панайотис Кантарцис се нарича автора. Много хубава, много хубава книга. Моля? Може би е в Сол. Не съм сигурен, да. Благодаря за бележката. Книгата представя всяка глава и се състои от три части. Какво представлява дадената православна доктрина по даден въпрос? Какво ние, евангелистите, можем да чуем и да научим от тая доктрина, защото често я отхвърляме? И какво православните могат да чуят от нашите забележки по тази доктрина? Много хубаво направено за диалог, за взаимно изслушване между евангелски християни и православни, с цел стигане на по-голяма дълбочина в разговора, а не просто автоматично отхвърляне. За сега сме само до втора глава, но се надяваме скоро да излезе. В по-напреднал вариант, почти вече преведена, е тази книга на Марк Нол, Преломни моменти. Очакваме по някое време есента да можем да я имаме. Тя ще е дебела. Книга по църковна история. 12-13 ключови момента в историята на цялата църква, когато църквата е завивала в някаква посока в своето развитие. Много интересна книга, изключително добър преглед. Марк Нол е един от така най-добре разпознатите съвременни църковни историци. И имаме превод на книгата на Тимоти Келър The Reason for God. В момента тя се редактира. Ще получите повече информация с течение на времето. Надяваме се и тя да може да излезе в обозримо бъдеще. Това е за издателството ни до този момент. Много ви благодарим за времето заедно. Благодарим и за възможността да бъдем тук. Аз щях да кажа похвални думи. Руми ги каза по-добре от мене, но все пак нека да добавя. Това е хубав хъб, добро място за културни и за духовни събития. В случай, че гледа в момента някой от интернет, който не е бил насам, Солунска 49, заповядайте насам. Ще харесате тази книжарница. Има възможности да си купите книга с кафенце и да можете да си направите малка сбирка за някакъв вид събития. И с властта, дадена ми като водещ на това събитие, обявявам сега неговия финал. Много ви благодаря за всичко, което направихте, за вашето гласуване.